При възрастните пациенти препоръчвам еластични протези, силиконови известни, които Термосенс и iFlex еластични протези. Термосенс протезите са при пълно обеззъбяване, iFlex протезите при частично обеззъбяване. Разликата: iFlex протезите са най-адаптивните, много лекотени, бързо сипат пациентите. Съответно, викам ги през 3-4 дена за адаптиране на самата протеза. Термосенс протезите се използват, когато въобще няма зъби. Термосенс са пластични протези, те са леко твърди, поставят се в топла вода, за да могат лесно да се адаптират към венеца. Сега, при възрастните пациенти, при пълно обеззъбяване има затруднения, обикновено с долната челюст. Долната челюст, протезите, знаете, че това е снимаемо протезиране и са много подвижни, трудно се свиква, но при всеки протича индивидуално. Те нямат и друг избор. Обясняваме, идват, помагам им и така.